Ансамбъл Тракия в град Ловеч. 23 април от 19 часа в Драматичен театър Ловеч. 70 минути с магията на Ансамбъл Тракия. Билетите за събитието са на цени от 10 до 13 лева. За контакти и продажби на билети 0888 39 76 86. Организатори – Музикален свят и Медиа Саунд Груп.